Добър вечер, вие гледате Референдум, предаването, което иска да чуе вашия глас. В студиото са синдикати, работодатели и икономически анализатори, с които ще говорим възможно ли е да очакваме по-висока минимална работна заплата, без това да доведе до риск за парите в държавата. Синдикатите организираха протести с искане за вдигането и, а работодателите са против. Ако партиите в парламента одобрят да остане да действа сегашния бюджет, той не предвижда следващата година да има ръст на минималната работна заплата, която в момента е 710 лева. Парите на кого зависят от нея, докъде ще стигнат протестите на синдикатите и докъде финансовите възможности на държавата. За това ще говорим следващия час. Ето кого поканихме в дискусията днес. Представителят на синдикатите в студиото Любослав Костов е тук, директор на Института за социални и синдикални изследвания на КНСБ и главен икономист на Конфедерацията. Здравейте и добре дошли. Представителят на работодателите в днешния дебат Мария Минчева, заместник-председател на Българската стопанска камара и заместник-председател на Икономически и социален съвет. Добър вечер и на вас. В студиото е икономистът Мика Зайкова с дългогодишен синдикален опит. Здравейте, добър вечер. Сте тук. Добър вечер и на Михаил Кръстев, член на Съвета по икономически и публични политики. Здравейте. Добър вечер и на Димитър Събев, икономист, доктор в Института за икономически изследвания в Българската академия на науките. Здравейте, добре дошли и на вас. Здравейте. Време е да започваме. Днес не се и публикува данните за инфлацията за месец октомври. Отчита се 1% спад в инфлацията, но тя остава 17,6%. Госпожо Минчева, първо към вас. Говорим за размер на минимална работна заплата от 710 лева. Възможно ли е да остане толкова при положение, че официалните данни за инфлацията отчитат едно сериозно поскъпване? Значи, ние първо тази година не сме коментирали изобщо какъвто и да било размер на минималната работна заплата извън на актуализацията на бюджета, която се случи през пролета. И тези дебати не сме ги водили, тъй като Министерския съвет реши да не внесе нов бюджет, а да внесе бюджет, който удължава сега действащия бюджет. Така че какъв да бъде размера, зависи от сметките на държавата. Министерския съвет в случая, това какво той би предложил с оглед на това и какво би било въздействието върху бюджета. Но нашия спор традиционен с синдикатите не е толкова колко, а как се стига до едно определено число и всъщност това ще продължава до тогава, до когато няма един ясен механизъм, без да, как да кажа, неприятна е темата, когато се говори за хора, които нямат финансови възможности, ние да говорим за формули и за критерии, но това всъщност е важно, за да имаме веднъж завинаги разбиране как се стига до едно число или друго. Между другото, работодателите не чакат държавата да повдигне минималната работна заплата. Те повишават възнагражденията на своите служители в така отговор на инфлацията, която е в момента, като ние всяка година правим едно проучване сред членовете си. Към днешна дата имаме предварителни резултати. Една голяма част казва, че вече са увеличили възнагражденията, самите възнаграждения, а друга част казва, че са дали 3 годишни или годишни бонуси. В тези детайли, които са безспорно важни, ще влезем след малко. Сега към вас, господин Костов. 710 лева е извън коментар, че е крайно недостатъчно, но от друга страна, вие пък искате изведнъж скок с над 100 лева. 850 и 60 лева, при положение, че кризата продължава и не е ясно откъде ще дойдат парите за това. Нека първо кажем, че говорим за работещи хора, не за някаква трета класа или нещо такова, така че това са хора, които полагат труд. И този труд трябва да бъде достоен, тъй като нетният размер на настоящата минимална заплата е малко над линията на бедност. Около 500 000 души, което около 25% от всички нети, работят на минимална заплата в България. Така че, ако погледнем през годините какво се случва, да, бизнесът дига с 12-13% средната заплата всяка година и тя расте, а минималната расте по-малко и давам веднага пример, че не в проценти, а в левчета. 2016 разликата между минималната и средната била 500 лева, 2019 700 лева, в момента разликата вече е над 1000 лева, 710 минимална, 1740 средна заплата. Така че разликата между двете величини нараства всяка следваща година, вместо да намалява както всъщност препоръчват много европейски институции. Така че аз
Това бих казал. Всъщност минималната работна заплата има освен икономически ефект ръст на потреблението, стимулира растежа, нискодоходните групи потребяват 100% от своя доход, има логика да им даваме много повече. Много плащания има, които са производни. Има и социален елемент, тъй като ще намалим неравенствата. В момента ние разтваряме ножицата с това, всъщност, че не вдигаме минималната заплата в момент, когато бизнесът вдига. Бизнесът вдигна с 13% средната заплата. На какво основание не вдигаме минималната, при положение, че, както казах, тя е 549 лева нетния размер. 504 лева за до година е линията на бедност. Това Михаил е просто... Кръстев. Всичко под 1000 лева е подигравка с хората, казва един от нашите зрители. А всичко под 1000 лева, ако минималната работна заплата стане 1000 лева, то общия разход за работодател за едно работно място ще надхвърли 1300 лева. Сами можем да си отговорим каква част от българския бизнес, по региони най-вече, може да отговори на едно такова административно дъно на заплащането, което е определено от държавата, а не от реалната икономика. Тук, според мен, както с инфлацията, имаме сблъсък на понятията, тъй като реалната и номиналната инфлация са много различни понятия. Ако номиналната инфлация, която отчита НСИ, е с стойностите, които вие посочихте, то реалната инфлация, включително малката потребителска кошница, включително реалната инфлация, която всички ние виждаме в ежедневните си плащания, е доста по-висока. По същия начин има сблъсък на понятията и за това как и по какви критерии трябва да се равнява минималното заплащане, дали да е по средна работна заплата или по медианна работна заплата. Защото какво означава медианна работна заплата? Разликата е много сериозна. Средната работна заплата е, взимаме всички заплати в България и ги разделяме на броя на хората, които работят. Да. Това води до известни изкривявания, тъй като има много високи заплащания в отделни сектори, в отделни региони дори, докато медианната работна заплата се взима осредненото, т.е. ако примерно имаме 2 милиона работещи, то взимаме средната заплата на човека, който е на 1 милионно място. По този начин ние можем да придобием по-реална представа за това какво е заплащането, както в отделните региони, така и в отделния сектор. Ако се вземе медианната работна заплата, както се препоръчва от Европейската комисия, 50% от средната работна заплата и 60% от медианната работна заплата, то ние ще видим, че минималната работна заплата в България не е толкова ниска, колкото ни се струва. През последните години тя расте поне 10%. Тъй, че имаме доста увеличение на минималната работна заплата. Въпрос е в една рецесия, която се задава колко може да понесе икономиката. Споменахте регионите. Сега към вас, господин Събев, и след това Мика Зайкова. Минималната работна заплата у нас какво е? Една сума, която помага да се определи формула и за други плащания? Или по-скоро това е заплата, която реално получават много работещи хора в България? Първо към вас, господин Събев. Много точно маркирахте въпроса. Дискусиите са две. Ние се мъчим да ги съвместим в един разговор и именно затова трудно стигаме до работещи решения. Едната дискусия е как да се помогне на доходите на едно огромно количество българи, които са наистина в нужда и по една или друга причина не са достатъчно самостоятелни и свободни да вземат икономически решения, които доведат до повишаване на техните доходи. Това е една много голяма дискусия, която блъска по нашите врати, се пропускаме, избутваме страни. Другата дискусия, както казаха колегите очевидно от страната на бизнеса, е, че минималната работна заплата у нас е свързана с едни повишения, много сериозни, на едни разходи, които чисто и просто те не са социално оправдани, които не са свързани с тези бедстващи хора. Например, определени заплати се индексират спрямо минималната работна заплата. Тя беше направено изчисление от председателя на комисията в парламента, че всеки 10 лева увеличение на минималната работна заплата е свързано с покачване на разходите за бюджета с 20 милиона лева или нещо подобно, което означава, че предлаганото, исканото увеличение на минималната работна заплата ще натовари бюджета с едни 700 милиона лева само по линия на държавните разходи. Ето точно такива са изчисленията и на финансовото министерство. 700 милиона и то за чиновнически труд. Знаем какво е състоянието, знаем как може да се оптимизира. Тоест, молбата ми е, ако можем, така да ги разделяме тия две неща. Мика Зайкова. Значи минималната работна заплата е елемент на политиката по доходите, само че минималната работна заплата има за задача да
осигури един адекватен, един нормален живот на един човек, който работи минимум 8 часа и половина. И за това минималната работна заплата би трябвало, както и в директивата, нали, на Европейската комисия се казва, трябва да осигури един нормален човешки живот. И не е важно колко пари е минималната работна заплата, а каква е покупателната стойност. Това е важно. И за пример ще ви дам. Гърция е една държава, която е пред фалит. 189,3% е нейният дълг спрямо брутния вътрешен продукт. На България е 25%. Само че цените в Гърция, като отидете, някои са дори по-евтини стоките, то стоки от първа необходимост. И не забравяйте, че инфлацията за равни България. И това, което един грък може да си купи със същите пари, не може с неговата минимална заплата. Там има ли повишаване? А тя е 774 плюс 50 до 50 евро сега. Значи, един българин не може да си го позволи. Не забравяйте, че издръжката на един човек е 1270 лева. Нали така, Любо? Така е, така. 1270 на един човек. Ами той не може да си плати 530 лева е чистия доход. А 504 лева е прага на бедност. И той не е верен, колега, защото трябва да бъде 60% от медианната работа. Аз казах 60% и 50% от средната работна заплата. Един човек не може да намали минималната заплата. Нека го кажем. 60% от медианата, ако спазвам, това означава да се намали минималната заплата. Механизма, може би не е проблема на бизнеса в механизма, проблема е да намерим такъв механизъм, в който да остане ниска тая заплата. И е редно да го кажем. Това не е вярно. А ние търсим механизъм, по който не да се повиши. Не е вярно, каза госпожа Минчева, да чуем сега. Вие съгласни ли сте да се дигне тогава? Въпросът е много по-сложен. Ми просте. Максимално не, просте въпросът е много по-сложен. Първо, ние сравняваме нетна заплата с брутна заплата. Минималната работна заплата е основната, която не може да е по-ниска от тази, която е определена от Министерски съвет. След това обаче имате клас прослужено време, който задължително се начислява. Тоест, ако се усредни между тези, които имат много години и тези, които нямат много години прослужено време, средно около 12%. Ако добавим класа прослужено време и сравним брутна минимална работна заплата с брутна средна работна заплата, процента вече около 48 от средната. Друг пример искам да ви дам, когато говорим за усредняване. Към септември средната брутна месечна работна заплата за България е 1787 лева. Като за София град това е 2390 лева. Именно от София град се получава това повишаване размера на средната работна заплата, по която ние искаме да равним минималната работна заплата. Ще ви дам пример с Кюстендил, Благоевград, Кърджали, Хасково, Сливен, който Русе. Който показва какво? Кюстендил 1161, Благоевград 1171, Монтана 1291, Плевен 1370, Велико Търново 1300. Ако там на тази средна заплата непрекъснато се увеличава размера на минималната заплата, тя очевидно не кореспондира на икономическите реалности. И още нещо искам да допълня, кратко, че говорейки за издръжката на живот, тя трябва да се отчита и да се взима в предвид. Но винаги трябва да има баланс между социалния показател и икономическия показател. Една минута, ще има ли изкривяване? Много ви моля, една минута ще говоря много бързо. Има изкривяване в малките области, защото е несъвършена конкуренцията и бизнеса наема по по-ниска цена от пазарната и предлага стоките по по-висока цена от пазарната и изкривява самия бизнес пазара. Затова разликата между Кюстендил и София е точно 88 км, обаче е 1000 лева разликата между средната в София и средната в Кюстендил. По отношение на брутната минимална работна заплата, както беше казано, така я мерят само българския бизнес. Евростат я мери така, както ние казваме. Всички европейски институции мерят минималната така, както... Това какво означава? Да си променяме методологията в момента и да слушаме само българския бизнес ли какво? Сега ще ви кажа, аз няма говоря в проценти. За 10 години с 215 евро нараснала българската минимална заплата.
Нито една държава друга не е нараснала с по-малко. Давам пример. Чехия 343 евро, 500 евро Литва, Естония 364 евро и така нататък. Мисълта ми е, че в другите държави нараства по-бързо минималът и ние се отдалечаваме от тях. И нещо много важно. Само няколко държави ще кажа. Коста Рика, Еквадор, Оман, Палестина, Парагвай, Саудитска Арабия, Тринидад и Тобаго, Антигуа и Барбуна. Всички тези държави минималът заплата е по-висок от България. Повтарям, Барбадос, Чили, Антигуа и Барбуна. Там има по-висок минимал от нас. Разбирате ли какво означава това? Ние не се сравняваме с Европейска съюз. Ние не се сравняваме дори с Северна Македония, където е по-висок от нас. Ние се сравняваме с африкански държави. Това е истината. И българския бизнес казва замразете. Никъде няма такава заплата. 362 евро е българската минимална заплата. 2313 е в Люксембург. Ето ти, аз съм Евростат. Официално статистика. Не, аз това ти знам на изуст. Извинявам се, обаче това е безобразие. Това е безобразие. Няма по-ниска минимална заплата от 500 евро в Европейския съюз. Михаил Кръстев, Димитър Съвърсов. Северна Македония, Черна гора, които не са на членове на Европейския съюз. Корекции в какво? По момент, например, на сравнението с София и Кюстендил, достатъчно е да направим едно сравнение в северо-западния регион между областите Враца и Видин и ще видим, например, една огромна разлика всъщност. А защо Враца? Заплащането във Враца заради Айцко Зодуй, естествено. Заради високите заплащания в Айцко Зодуй. Благодарение на високата заплата в област Враца, с целия северо-западен регион има средна работна заплата по-висока, отколкото... Северо-запада да чуе, те нямат проблем с заплатите. Не, няма, не съм казал такова нещо. Да. Казвам, че средната работна заплата в целия регион е по-висока, отколкото в Монтана, в Ловеч, в Плевен, в Видиш, само заради Враца. За това казвам, че изкривяването от средната работна заплата е прекалено голямо, когато имаме един регион или един сектор, който е с много по-високо заплащане от други. Само още едно допълнение. Когато минималната работна заплата наближи, и то опасно наближи, средния осигурителен доход в някои от секторите, тогава вече се създава много голяма опасност от евентуални съкращения. Но бизнесът се насърнява на реалните доходи, нека си го кажем. Ама, уважаеми колеги, мисля, че бизнесът не осигурява на реалните доходи. Ама, уважаеми колеги, извинявам се, ще съгласа на пръв плик. Ако някой мери инфлацията средно, както сега, това, което казахте за инфлацията, е временно. Защото се намали гъста, но това е временно. Вече за ноември гъста е 145 лева. Така че това за инфлацията е невъжи. Но бедните хора, тези, които работят на минимална заплата, ползват стоките от малката кошница, а там инфлацията е над 25%. Дайте да си говорим истината сега. Прекъсвам ви сега тук, хора, за да включим в разговора и Димитър Събев. Сметките, ако им стигнат парите... Големия въпрос е, може ли едновременно да се вдигне нивото на минималната работна заплата, така както действително европейските институции препоръчват, за да има достоен живот и работа на работещите. Но може ли това да стане едновременно с това да запазим финансова дисциплина и 3% дефицит? Нещо, за което, доколкото разбираме, политическите сили дори са почти всички на едно мнение. Хайде да не говорим, само секунда. Да не говорим за финансова дисциплина, защото няма европейска държава, която да не надвишава Маастрихтските критерии. Няма такава. Влядахме в едни коловози, които са ми чужди. От една страна бизнесът се е наострил като на черното казва червено, от друга страна синдикатите така са си влезли в своята роля. Аз лично ще взема българската позиция. Мене това нещо, което не ми дава мира, е статистиката за огромното обезлюдяване на България в последните 10 години. Това е нещото, което няма да се реши с повишаването на минималната работна заплата в България от 710 на 860 лева. Това трябва да бъде пределно ясно. Сега, трябва да кажа на уважаемите синдикални представители, че ако искаме да помогнем на най-бедстващите, много по-голям ефект би имало чисто и просто да въведем този отдавна говорен необлагаем минимум. Тогава нетния приход, положителен ефект за един работещ ще бъде 160 лева, повече отколкото е
това вдигане на минималната заплата и така ще запазим. Оставете ме да се доизкажа. Да, да. Не може в никакъв случай, не можем да ги, пак казвам, да ги смесваме тези два разговора. Когато един човек е стигнал до там, че той е принуден да работи на минимална работна заплата, той има личностни проблеми. Той има проблеми, които трябва да се решат с помощта на социални служби, с помощта на държавата. Аз знам колко струва като родител, колко струва възпроизводството на един работник в България. То не се измерва с 700 лева, 800 лева, 1700 лева, 2800 лева. Това е много скъпо да се отглежда деца. Ако ние нямаме доходите да отглеждаме нашите деца, ние ще останем втора категория в Европа, както казаха колегите в Африка, в Азия. Ще станем смешни. Въпросът е, че трябва да отидем отвъд противопоставянето между бизнеса и синдикатите, да работим за повишаване на доходите. Това ми е смешно. Уважаеми колеги, моето уважение към вас, извинявам се, защо е така в България? Защото няма инвестиции, защото бизнесът не се стърми да се удоволява. 95% са малки средни фирми. Тия малки средни фирми са по техника и технология на нивото на средата на 20 век. Извинявам се, колега, но вместо да говорим така, ние трябва да си оправим държавата, да има преки чужди инвестиции, защото лекарството е инвестиции и обновяване на техниката и технологията. Мария Минчева, моля ви, прекъсвам ви тук, искам да чуя всички. Износа е пада и вноса се дига и вече никой не иска да купува нашите стоки. Сега веднага гледната точка на работодателите. Преди това обаче, понеже ние коментираме темата за заплатите, за доходите и за нашия бюджет в контекста на една, бих казала, безпрецедентна кризисна ситуация, в която се намираме. Една новина, която няма общо с темата тук, но е важно да съобщим. Две ракети, насочени към Украйна, са паднали в Полша и са убили двама цивилни по непотвърдена информация. Полският министър-председател Моравецки е свикал спешно заседание. Това предава BBC. Информацията не е потвърдена, но тя се следи от новинарските екипи, така че подробности в емисията новини или ако има нещо, което е от голяма важност, ще кажем и в нашото студио. Да се върнем сега на темата криза, как се прави бизнес в тази криза и как се гарантират достойни заплати. Всъщност, ако този конфликт се разшири, нашия разговор ще стане абсолютно безпредметен, дано не се стига до там. Аз взимам повод от това, което каза господин Събев, че разговорът му е смешен и че ние казваме на черното от червено, а синдикатите се радикализират. Всъщност разговорът е такъв, какъвто е поставен като тематика. По тая причина го водим. За нас разговорът е малко по-широк, много по-широк, малко по-широк, когато говорим за доходи, че трябва да гледаме цялата палитра от доходи и трябва да гледаме структурата на работните места, защото, както казваме, че 20% са на минимална работна заплата, така над 30% взимат над средната работна заплата. Нали? Но ние трябва да видим къде работят, кои са работните места, каква икономика искаме да имаме, икономика на ниска добавена стойност, на услуги, на работни места, които изискват ниска квалификация, или икономика на висока добавена стойност. И не съм съгласна, че това е само през преки чуждестранни инвестиции, да не забравяме българските инвеститори. Не съм съгласна и с това генерализиране на кой на какво ниво му е оборудването. Така че трябва, когато говорим за политика по доходи, трябва да говорим едновременно с това за икономически политики, как ние да развиваме брутния вътрешен продукт. Дали искаме да въртим пари от потребление или искаме да генерираме брутен вътрешен продукт от повече и по-добри, по-качествени инвестиции. Или искаме да взимаме заеми. Искам сега обаче да видим едно допитване и след това ще продължим. Допитването ще отговорите ето сега. Допитването изследва две различни хипотези, на които Alpha Research пита хората кое мнение е по-близко до тяхното. Да продължава увеличението на доходите, дори да се тегли повече дълг, това казват 46%, че са съгласни. Да се фокусираме върху финансова стабилност, дори да има застой на доходите, 51% 3% са хората без мнение. Смятам, че думата дълг и още и нов, много плаши хората в България. Господин Кръстев, много грешно се поставя въпроса какво означава да увеличаваме доходите, дори с цената на дълг. Кой ги увеличава тези доходи? Доходите се увеличават при развитието на реалната икономика. Много е правилно, че
има изключително малко чуждестранни инвестиции. Ако погледнем данните за бюджета и брутото капиталообразуване, ще видим, че като цяло инвестициите в икономиката са прекалено малко. Всъщност са отрицателни и то с доста сериозни стойности, което означава, че реалната икономика не успява да се развива по начина, по който трябва да се развива. Там ще дойде повишението на доходите на хората, а не от административните решения, които, честно казвам, те са по-скоро свързани с 40-те вида социални плащания, към които е прикрепена минималната работна заплата, отколкото са свързани с реалното увеличение на доходите на хората. И тук, когато говорим дали държавата може административно да вдигне минималната работна заплата, трябва да си отговорим на въпроса, има ли държавата пари, за да го направи, тъй като вече споменах, има над 40 плащания, социални плащания, които са свързани с тази минимална има работна ли заплата. Или няма? За съжаление, държавата няма, тъй като сега момент, да не говорим за милиони, държавата в момента не успява да обслужва плащанията, които така или иначе обещава. Достатъчно е да видим, че не се изпълняват, например, ангажиментите по индексацията на строителните договори и на целия строителен бранш. Между фирмената задлъжнявост расте изключително много. Не, наистина, аз не мога да взема. Аз слушам през цялото време мнението на всички. Ще кажа нещо. Значи потреблението е основният двигател на растежи. Колкото повече стимулираме потреблението, толкова по-добре. Домакинствата движат реалния растеж и това е от години. И слава Богу, защото бизнесът не инвестира нищо, както колегата каза. Ерата на ефтиния труд върши, разберете го. При положение, че всяка година се движи. Вижте, това не е конкурентно предимство. Може ли да си изкажеш? Вие си изказахте, аз ви слушах. Значи доходите, ниските доходи не е конкурентно предимство и трябва да го разберем, както и ниските данъци не са. Да. Така че трябва да се дигат доходите. И аз сега ще си използвам времето да ви кажа, ако мярната единица не е левчето или еврото, а е хляба. Един човек на минимална заплата в България може да си купи 580 хляба от 500 грама. В Франция 1000 хляба, в Германия 1200 хляба, в Испания 1120 хляба. Какво означава това? Че ценовите различия между нас и останалите страни, членки от Европейския съюз, не могат да обяснат ниското равнище на минималната заплата, тъй като нейната покупателна способност у нас е в пъти по-ниска от тази в останалите държави. И това трябва всички да го променят, защото има икономическо обяснение, не само социално. Растежа се движи от тези хора. Те понасят кризата в момента. Тези хора изнасят всичко на гърба си и ние отново не искаме да издигаме заплатата. Пари има. Капиталовата програма е 8 милиарда. На 850 лева минималната ще струва 700 милиона. Това е около 9-10% от тази капитална програма, която така или иначе не се изпълнява Димитър всяка година. Димитър Събев след това ми каза. Къде са инвестиционните проекти за 8 милиарда? Димитър Събев след това ми каза. Само от тях една осма част се използваха. Останалите се разполях. И до година ще се разполях. Така че въпрос на политическа воля. Не дали има пари, пари има. Господин Събев, вдигането на минималната държавните капиталови разходи, ако бяха използвани по предназначение, ще има повече полза от бизнеса, отколкото субсидии. Но я кажете, кой казвам работи на минимална работна заплата. Момент, госпожо Зайкова. Искам, ще ви чуя сега. Първо, господин Събев, вдигането на минималната работна заплата и други плащания към хората, социални плащания, с тези стойности, за които говорим, и 700 милиона допълнително, непременно ли означава, че ще има по-висок дълг, трябва да се вземе заем, държавата няма пари да го направи? Не, само една секунда. Няма да има по-висок дълг. Тук що чух, че ще се използват икономите от бюджета, за да осигуриме добър комфорт на украинските бежанци на Слънчев бряг. Понеже нещо не име топло. Госпожо Зайкова, искам да чуя господин Събев, след това ще чуя вас. Има внучка и искам тези хора да живеят добре. Ама извинявайте, значи и може да се направят икономии, за да помогнем на едни хора, а на нашите хора не можем да помогнем. Димитър Събев. Ами с такова поведение, според мен, синдикатите си подкопават симпатията в обществото. Дори да се борят за по-високи заплати на всички хора. По Вие пошатае на обществото. По принцип, във всички случаи, българския обществен бюджет, публичен бюджет е в едно отлично състояние. Трябва да го кажа много отговорно, въпреки че колегата тук вкарваше някакви предишни интервюта по БНР страх. Българският дълг е 22% и 2% от брутния вътрешен продукт, което е изключително малка стойност на фона на Европа. Въпросът е, че ние не трябва да взимаме допълнителен дълг, за да го харчим. Ние не трябва да взимаме дълг, за да го ядем. Ние трябва да го взимаме този дълг, да го инвестираме. Ние нямаме нужда
от преки чуждестранни инвестиции. Защото преките чуждестранни инвестиции винаги са свързани с изтичане на национален доход. Ние имаме нужда от тази, този фискален комфорт, който си го имаме, който сме го изгубивали с затягане на кумулането и в течение на десетилетия. Той е нисък публичен дълг. Ние чисто и просто да го използваме, да го инвестираме, да увеличим образователния, производителния, всякакъв капацитет на нашата страна. И в този смисъл аз смятам, че тия 700... вижте, тия 700 милиона бълха ги ухапала. Съвсем отговорно го говоря. До октомври, до края на октомври, държавният бюджет е преразпределил 50 милиарда лева. 50 милиарда лева до края на октомври. 700 милиона. Какво са това? Въпросът е, че повишаването на минималната работна заплата носи политически дивиденти. Много големи политически дивиденти. И сега въпросът е кой ще ги вземе, кой ще си ги припише. Дали сегашното, следващото правителство? Ама извинявайте. По тази тема може една добавка. Ама минималната работна заплата не се плаща изцяло от бюджета. Извинявайте. Вижте, първата, без да ги назоваваме, втората политическа сила, в програмите си са записали, че ще дигат минималната по сходен начин, което означава между 120 и 140 лева всяка година. Това, което ние предлагаме. Така че, да, колегата е прав, политическия комфорт да вземат, да седнат, да се разберат. Те не предлагат нищо различно един от друг. И имат мнозинство да го направят и някакси не се случва. Миналата година Нобеловата награда по икономика се даде на човек, който доказа, че когато нараства минималната заплата, заетостта нараства и икономическия растеж се дига. Дейвид Карт се казва човека, така че аз съм склонен да вярвам на Нобелите по икономика, не на българския бизнес. Така. Господин Кръстев, Мария Минчева след това. Тук един наш зрител пише, на едни не му стигат пари за хляб, на друг за самолет. Говори се много и за това каква е средната работна заплата у нас. 1710 лева според данните на Националния статистически институт. Това е онази средна, в която се взимат всички заплати от всички работещи хора. И това кара много хора, които гледат в момента, да казват, ама как е възможно, аз съм много далеч от средната. И са напълно прави. И са напълно прави, тъй като начинът, по който се смята средна работна заплата, не е случайно препоръките в Европейската директива, освен за медиана работна заплата от 60%, средна работна заплата от 50%, там има препоръки да се гледа и производителността на труда. Тоест, нали, трябва да се направи една много сложна дискусия с много аргументи, с плюсове и минуси, за да се определи какво трябва да е минималното заплащане в страната. Само по отношение на това, че бюджетът в момента е много добре, достатъчно да видим как реагират външните и вътрешните пазари на това как се ръководят публичните финанси в България. Последната емисия дълг, който опита финансовото министерство да пласира на вътрешния пазар, дори не беше реализирана, защото инвеститорите са толкова притеснени от начина, по който се ръководят българските финанси, че искаха прекалено висока доходност. Тъй, че не е нужно да даваме ние мнението си, мнението го дават пазари. Ама не. Мария Минчева сега след това, госпожо Това, което се случи с некупуването на нашия дълг, да и то се продължава да се случва, категорично това е политическата криза. Ми то няма стабилност. Така че Германия държава не може да си продаде дълга. Да се сравним с Германия, която не може да си продаде дълга, но това, което продаде, продаде на доста по-ниска лихва от това, което успя да продаде България. Все едно един човек на минимална работна заплата да отиде в банката и да каже, аз искам да си купя Мерцедес. И да отиде един човек с собствен бизнес, с активи и да каже, аз искам да си купа Мерцедес. Нали? Трябва да правим разлика между това, какво ние може да си позволим и това, какво ни се иска. Казвате какво може да си позволим. Тази година, доколкото правилно си спомням, около 14% средно са вдигани заплати от бизнеса. Можете ли от сега да кажете или прекалено рано какви увеличения се предвиждат на заплати предвид инфлацията, с която започнахме? Аз както започнах в началото, редица компании декларират вече, че са увеличили работните заплати. Статистиката дава процент, отново средно, говорим около 15% с цялата условност на казаното вече до тук. Или се прави чрез увеличение на заплатата, което е един постоянен разход. Другия начин да се стимулират е чрез увеличаване стойността на ваучерите, които се дават
за храна, те могат да се ползват и за плащане на електричество. И има и такива, които дават бонуси. Дали ще бъдат годишни, дали ще бъдат 3 годишни, но работодателите намират начин. Това, което показват предварителните данни от нашата анкета, е, че те продължават да, ще продължават да увеличават възнагражденията не с същите темпове, но не предвиждат да разкриват нови работни места. И всъщност, да се върнем само за кратко за това, кои хора работят на минимална работна заплата и че това не ги обрича цял живот да бъдат на тази минимална работна заплата. Нещо, което не се казва. Това са или хора, които сега влизат на пазара на труда, или хора, които са с много ниска квалификация и вземат позиция, за която се изисква най-ниската възможна квалификация. Не казвам, че не заслужават, но трябва да направят усилието да повишат квалификация, да търсят други възможности. Но в момента доходите си на линията на бедност. Като махнеш, да. Аз много се извинявам, а нека да погледнем от обратната страна. Това са работещи хора. Да, са работещи хора. Работещи, но не трябва всички, да се задържат на тази позиция за винаги. Това не е стигма. И пресметна брутен вътрешен продукт са 80 милиарда. Това означава между 25 и 30% увеличение на приходите. 4 пъти коригираха БВП-то тази година. А заплатите и половин път нискаха. Всички обясняват как ние... Нали, даже някои мои колеги, като господин Богдан, как ние ще вървим нагоре. Как ние, за разлика от Европа, няма да бъдем в рецесии, а ще имаме ръст на брутния вътрешен продукт. Ми това е, значи, ръст на приходите. Това значи, оживление в бизнеса. А и освен това, бизнесът ще продължава да получава своите субсидии. Тоест, той ще бъде облегчен. Господин Костов, какво сочат вашите прогнози? Защото, действително, това, което каза госпожа Зайкова, това е икономическата логика. Когато икономиката расте, се вдига доходи, когато обаче икономиката е в спад, трябва да има пари за инвестиции, за производство и няма как да се вдигат и доходи с толкова много. Вижте, средната заплата расте, както казах, в началото, между 12 и 13%. Ама тя расте. Брутният вътрешен продукт беше подценен брутният вътрешен продукт. В февруари месец нашето становище, ако видите колко сме казали, толкова е в момента и КНСБ беше единствената организация, която го прогнозира колко ще е. 4 пъти го, оттам и приходите нараснаха, оттам и ерозира се значението като дял от брутния вътрешен продукт на всички разходи. Ако сме давали, давам пример, 5% ако сме давали за образование миналата година, с всички тия корекции в момента даваме 3% за висше образование, за здраве, така че държавата не е добър работодател в момента и трябва да се влезе в роля. Колкото повече се бавиме с това да няма кабинет, толкова повече отлагаме и става по-сложен дебат, като седем след това на масата. Така че в Северна Македония е по-голяма минималата заплата. В паритет на по-голяма способност. Еми пак ще го кажа. В Северна Македония е по-голяма минималната заплата. Нека хората го чуят. Сърбия е по-голяма. В Черна Гора е по-голяма. Един въпрос, който вие... Кои са хората с най-ниски доходи? Какво казвате? Кои са хората с най-ниски доходи? Това са хора, работещи хора. Хората с най-ниска квалификация. Ние не можем непрекъснато да казваме на хората с най-ниска квалификация, които не желаят да положат усилия. Еми, давайте пари в плик, осигурявате ги на реалните доходи, защото това са права и тогава може би малко ще намалят. Извинявай, но всяка работна заплата трябва да се изработи. Ами тя се изработи, но производителността на труда расте и в момента. Това, че сте много по-малко, отколкото растат заплатите. Това, че производителността на труда е ниска, означава, че техниката и технологията за 8 години в момента е най-висока производителността на труда. Само да кажа. За 8 години в момента е най-висока. Ако имаме мотив да искаме ръст на доходи, тази година е най-голяма. Казва, че колкото са по-високо образовани хората, толкова по-високи възнаграждения получават. Не са ли образовани тези хора? Колкото по-високо образовани. Какъв е по-вероятният сценарий за нашата икономика? Да има все пак, въпреки ситуацията, в която се намираме, някакъв растеж, т.е. да е напълно логично да има и повишаване на стойности като минималната работна заплата, или по-скоро да има спад. Господин Събев, господин Кръстев. Много е динамичен, много е сложна средата. Не мога да го видя. Значи в началото на лятото усетих, че инфлацията няма да бъде вечна. Инфлацията се забавя. Да, бе. Но да, инфлацията няма да мине 15%. Тя мина. Няма да мине 15% на годишна база. Е, ние годишни цени не потребяваме. Момент, моля ви, колеги, да не се репликираме на всяка дума, защото... Нито една финансова институция, международния валута... Момент, моля ви, наистина, да не се репликираме на всяка дума, защото аз разговарям с 5 човека едновременно и всеки ми е интересен. Ама така е, защото ние ги слушаме така учтиво, ама давайте и на нас думата.
Значи, двете са неща са на дневния ред. И затова аз лично мисля, че да вървим с знамето напред, да казваме, ще вдигаме, ще повишаваме, ще ги караме да ни харесват, става дума за избирателите. Ще ги караме да гласуват за нас, защото ще вдигаме. Не, в смисъл, има една, може би 50 на 50 да стане много лошо. Вие сами казахте за двете ракети. Е, сега си го представете, че са двете ракети. Едната ракета е, защото има един сценарий в България, много добре се развият нещата. Прехвърляне на производство от Китай, стабилизиране, това е по-голямото количество пари в икономиката да доведе до някакъв растеж, връщане на хора. И двете неща са на дневния ред. И едно нормално макроекономическо управление би подходило, според мен, предпазливо. Аз лично бих направил, защото явно са много разгорещени страстите, повишение на минималната работна заплата с по-малка стъпка. И оглеждане, може би, на средата на годината. Михаил Кръстев. Това напълно съм съгласен. За съжаление, има един рецидив в българските публични финанси, именно, че действаме с прекалено малък хоризонт. Постоянно се правят актуализации на бюджет, постоянно се променя финансовата рамка и когато говорим за чужестранни, за местни инвестиции, ами как един бизнес да може да си направи своя финансов план, когато миналата година в крайна сметка имаше само едно повишение на минималната работна заплата, но се обсъждаха още две такива. Нали, кой бизнес може да прогнозира своята дейност, когато има постоянно говорене и дебати дори в парламента за повишаване на административно наложената заплата, която той трябва да плаща. А иначе по отношение на това как ще се развие българската икономика, трябва да свалим най-накрая розовите очила, а Съединените американски щати са в техническа рецесия, еврозоната влиза в рецесия 2023 година, ние не сме изолиран пазар, напротив, ние сме малък и много свързан с еврозоната пазар и по всяка вероятност и България ще влезе в рецесия през 2023 година. И когато влезе в рецесия, вече ще трябва да се прави ограничение на щетите, които ще търпи българската икономика. И това, което казах, не трябва да се подценява. Заради политическата криза и заради поведението на политиците, реалната икономика търпи много сериозни удари. Междуфирмената задлъжнялост расте с милиарди. Това също нещо, което трябва да се реши като проблем, защото то също удря по доходите на хората. Не трябва да мислим, че административно някой раздава пари из страната. Не, това са реални бизнеси, повечето малки и средни предприятия. Засегнахте всички темата за политическата ситуация, безспорно от изключително значение за това, което обсъждаме в момента. Затова, моля ви с кратък коментар всеки от вас по темата, ако остане да действа бюджета за тази година, това добре ли е в тази ситуация или по-скоро ни излага на някакъв риск? Госпожо Зайкова, моля ви всеки кратко. Да, искам да кажа следното. Значи, правителството, което е служебно, просто няма друг ход, защото то не може да прави политика. То не може да прави политика. Но, въпреки това, това, за което правителството говори, е в рамките на 3 месеца. И вместо да ме питате и да питаме тези 240, защо не се стегнат да направят правителство? Защото ние сме кораб без кормчия. Може ли такова нещо през 2 месеца избори и през 3 месеца да има служебно правителство? Трябва ни редовно правителство, политическа сила, която да си застане зад политиките. Иначе тези хора могат да направят всичко. Те са направили 3 варианта. Ама какво това? Утре някой друг ще ги изпълнява. Мария Минчева. Ние подкрепихме този подход да има удължаване на действието на разпоредби от сегашния бюджет. Това е същото, което се случи и миналата година, защото видяхме какво се случи, когато беше внесен бюджет миналата година и започна едно наддаване от всяка партия. Първо, колко да е COVID-добавката на пенсионерите. Едни казват 60, други казват 90, трети казват 120 и накрая става едно нещо, което е абсолютно безпринципно. Така че най-вече водени от този страх какво ще се случи и популизма, който ще завладее страстите, особено както се очакват отново. Смятате, че удължаването е по-правилният подход в този момент? Ами смятаме, че може да нанесе по-малко щети, а в същото време се запазват редица социални плащания. Смятам, че се замразяват, не се запазват. В условията на рекордно висока инфлация. Смятаме, че в момента, като няма бюджет, няма да има и средносрочна бюджетна прогноза, пък бизнесът казва, че трябва да има 3-годишна прогноза, да си прогнозира разходите и поведението. Също важи за домакинство, така че спадаме в безтегловност. Според мен това е отстъпване от отговорност. Тези хора
са избрани там за това. Никъде не пише, че трябва да има устойчиво мнозинство в парламента, за да се внесе бюджет. Ние в момента сме в нарушение на закона за публичните финанси и тук само един риторичен въпрос ще задам. Ако не бяха продължени компенсациите за бизнеса, дали щеше да подкрепи българския бизнес? И ние, знаете ли кое стана? Ние ги подкрепихме, защото знаем, че ако фалира бизнеса, ще се дигне безработицата и ще стане зле. Затова българския бизнес има нужда от компенсации и добре, че им продължават мерките. Обаче, когато говорим за минимална заплата, няма реципрочност, за съжаление. Виждаме и днес. Михаил Кръстев. Категорично правилно решение от страна на служебния кабинет. Бюджета на една държава е много сериозен документ. Това не може да се прави на крак да в бюджетна комисия с технически грешки. В крайна сметка имаше въведено диференцирано ДДС за един от секторите при последната актуализация, за който нямаше и политическа воля да се въведе това диференцирано ДДС. Буквално техническа грешка от страна на един депутат, който в момента не е в парламента. Не може по този начин да се прави финансова рамка. Достатъчно е това, което казах, как реагират както вътрешните, така и външните пазари. България, за да осъществи своите социални плащания и този бюджет за следващата година, трябва да набере огромно количество дълг. А този дълг, аз имам сериозни съмнения, че ще успеем да го наберем, тъй като вече виждаме, че инвеститорите не са заинтересовани от купуването на нашите държавни ценни книжа, поне не и при доходност, която Министерство на финансите е склонно да предложи. Което означава, че ние може да се окажем с много сериозна дупка в бюджета, просто защото не можем да наберем този дълг. И тогава единственото решение за едно финансово министерство би било да вдига данъците. Димитър Събов. Това е логичният подход. Не е момента да се правят нововъведения. Единственото нещо, което ме притеснява и което мисля, че не коментирахме в този разнопосочен разговор, е тези помощи, енергийните помощи за бизнеса. Те достигат 10 милиарда лева. Те са много повече от минималната работна заплата. И ако в един момент говорим за дестабилизация, може да се окаже, че не е така скромните помощи, социалните, които държавата българска прави неохотно, а именно така подкрепата за силните на деня може да ни извади от релси. Сега едно допитване, интересно свързано с политическата ситуация, но и с темата, която коментираме. Въпреки противоречията, ще успеят ли партиите да вземат решение по най-належащите икономически проблеми на страната? 54%, малко над половината, казват да, 45% са песимистите, които смятат, че няма как партиите да се разберат, и 1%, съвсем пренебрежително малък, тези, които се колебаят. Бюджетът обикновено е темата, която скарва политиците и тук в студиото на референдум традиционно всяка година, когато се гледа бюджета, и в пленарната зала знаем какво се случва. Но сега сякаш изглежда, че тази тема, която обикновено ги скарва, този път като че ли е темата, в която може да се намерят най-много общи позиции, така че те да седнат на някаква маса за преговори за правителство. Така ли е, госпожо Зайкова, или се заблуждава? Не точно така, защото аз и преди това казах. Да, бюджет е много важен, и фискалната рамка е важна и тя трябва да се направи в 3-годишен период. А работата е там, че трябва да имаме, и продължавам да казвам, трябва да имаме, ако не правителство, поне разбирателство, да се направят едни рамки, нали, в които да се побере този бюджет. Защото те са политическите сили. Те трябва да поемат отговорност, а не едно правителство, което е назначено от един човек и което не носи никаква отговорност след това какво ще се случи. Господин Костов. И за това моя призив е, ако ще върват към избори, а явно върват към избори, да седнат и поне да се разберат в границите и тогава служебното правителство ще внесе бюджет. Любослав Костов, въпрос, който малко по-рано днес зрител беше задал към КНСБ, затова се обръщам към вас. В момента повишаването на минималната работна заплата води до плащане на по-високи данъци и осигуровки, а нетното възнаграждение се увеличава със смешна сума. Аз не разбрах въпроса, но всъщност увеличава разполагаемия доход на хората с ниски доходи. Те го потребяват и стимулират растежа. Но нечувствително, иска да кажат. А как нечувствително? Напротив, аз преди малко казах, че потреблението се движи от домакинствата. Всъщност тези хора са част от тези половин милион души, работещи на минимална заплата. За съжаление, в момента никой не иска да е лице на кризата и това не е основният проблем. Всички знаят какво се задава.
И никой не иска да поема отговорност и виждаме какво се случва. Аз преди малко не случайно споменах, че в най-големите партии, в програмите им, като ги зачетете и се абстрахирате това кой кой е, ето как ги зачетете текст до текст, ще видите, че са много идентични. Едните казват 1200 лева минимално в края на мандата, другите казват 860 до година. Ами като го разделите на 4, то пак излезе 850-60 на година. Така че консенсус по икономическите и социалните теми има. Но няма, може би, политическа воля да седнат на една маса и мен това ме преснява, затова правим срещи с тях. Затова правихме протести, ходихме при президента. Слава Богу, чуни, обещава отново да има разговори. Надявам се да има развитие. Винаги сме отворени на диалог, но ако това нещо няма бюджет и не се дигнат доходите, ние ще продължим. Свита ли, госпожо Минчева, в тази кризисна ситуация прекалено много бизнеса с това да му помага държавата? Аз искам да взема повод това, което се казва няколко пъти. Компенсации за бизнес, субсидии за бизнес, помощи за бизнеса. Това са едни пари, които бизнесът е платил и той е компенсиран с тях. Нека да кажем, че в цяла Европа корена на инфлацията е цената на енергията. Ако бизнесът не беше компенсиран с тези пари, в които всички много се оглеждат и да правим сравнение колко пари биха могли да отидат за други цели, всъщност нямаше въобще да коментираме каква да е минималната работна заплата, какво да правим с хилядите безработни, които щяха да бъдат, ако нямаше никакви компенсации. България не е измислила нещо гениално. Дори се прие регламент на европейско ниво, който да предвижда различни хипотези на компенсации. И не знам защо спекулираме с това, за да създаваме негативно настроение срещу бизнеса, който бива дотиран. Той не бива дотиран, той бива компенсиран за ситуация, в която той е поставен, защото такива са обстоятелства в света в момента. Ще ви кажа един факт. Кратко, не е популизъм, не е спекулация. Приходите от данък върху доходите на физическите лица са 2,5 пъти повече от приходите от данък върху доходите на юридическите лица. Да, с този мизерен корпоративен данък от 10%, бизнесът въобще да не обяснява, че плаща много. Най-ниското перо като данъчни приходи в бюджета идва от българския бизнес. Така че домакействата формират брутния вътрешен продукт. Казва... Популизъм категорично, да, това се вижда от разчетите на държавния бюджет всяка година. Да. В отговор, ако искате реплика. Казвам, че дебата на подобна основа е абсолютен популизъм. Той няма никакъв смисъл и не води до нищо. Докато ените обясняват на другите как нищо не стават и не правят и не дават, няма да достигнем до нещо, което да ни изведе малко по-напред. Ще се стоим на същото ниво. На кой въпрос? Колкото по-ниска данъчна тежест, толкова по-лъг, както за бизнеса, така и за домакинствата. Проблемът е, че сега се правят едни плащания, които са и социални ангажименти, които са по-скоро предизборни. Виждаме, че мерките, които се приеха през 2022 година, за 2023 година се цели дори тяхното разширяване, като например дотацията на една акцизна стока като горивата. По милион на ден държавата плаща на калпак при зареждането на колонките. Не ще свърши това скоро. Това свършва, защото свършват тези 150 милиона лева отделени. Но ако през следващата година се направи на годишна база и се добави към нея и юридически лица, вече отиваме на между половин милиард, 1 милиард лева, които пак ще излезат от централния бюджет. Разберете, че този централен бюджет в крайна сметка трябва да се напълни. Когато приходите са по-малко от разходите, ние трябва да ги набавим от някъде тези приходи. Или чрез набиране на нов дълг, отново рекордни количества, или чрез дигането на данъците, които ще ударят отново бизнеса и домакинствата. Ние не трябва да мислим, че бизнеса и работещите са някакви страни, които воюват помежду си и трябва да единия или другия да победи. Напротив, те са реалната икономика и държавата не трябва да се меси в реалната икономика, трябва да я подпомага. Димитър Съвър. Извинявате, колега, една секунда. Да. Значи, трябва да ги добавим. Така ли? 150 милиона давахме за 25 стотинки. Така ли? 100 милиона струва нулевото ДДС на държавата за брашното и хляба и за потребителите няма никакъв резултат. Само за вас, само за производителите. Ето ви ги 250 милиона. Мога да ви кажа още няколко и ще видите, че станат 700 Сега, милиона. Сега, вървим към финала на предаването. Последният ми въпрос да бъде такъв. Кое е задължително да направят политиците и кое би било безотговорно от гледна точка на темата за парите в държавата? Михаил Кръстев. Политиците, това, което би било отговорно към този момент е да преценят дали могат да направят кабинет или не. Ако не могат да направят кабинет, нека не губят време да се ходи бързо на избори, защото финансовата рамка трябва да се осъществява от хората, които ще управляват държавата.
не тези, които ще бъдат 2 или 3 месеца в парламента, а хората, които ще управляват държавата. Финансовото министерство, което трябва да внесе този бюджет, трябва да бъде управляващо редовно финансово министерство. А депутатите, които приемат този бюджет и го коригират между първо и второ четене, трябва да бъдат парламентарно мнозинство. В противен случай няма прогнозируемост нито за бизнеса, нито за домакинствата. Всички губим и в крайна сметка международните и вътрешните пазари ни дават категорична оценка на това, което се случва. Благодаря. Мика Зайкова, последни думи. Исках само да кажа, че това, което каза колегата, е прекрасно. Само, че днеска ще да избият парламента. Как ги виждате в едно парламентарно мнозинство? Не ги виждам. Ще да се избият парламента днес? Тогава да не губим време, да отнема на избор. Нали? Ние искаме. И целият народ иска това. Само, че те гледат своите партийни интереси и собствените си джобове. И не четат какво пише там на входа на народа. Като беше председател на парламента, беше по-добре. Да. Любослав Костов, вашето последно. Ами грешка ще бъде. Кое е задължително това, и кое би било безотговорно? Правят, е партиен егоизъм и те се страхуват. Те не искат властта. Не я искат, защото ги е страх от зимата. Не я искат. Да не би да си накърнат и да загубят. А не правят сметка, че тия, които са свършим. Гласували за тях, повече свършим, няма да гласуват за тях. Любослав Костов. Безотговорно е да не се приема бюджет и да се тупа топката. В нарушение на закона за публичните финанси ми трябва да спазваме конституцията. Добре ще бъде, ако се приеме бюджет, пък след това да се разпускат и да ходят където ще ходят на избор или където искат. Иначе, в заключение, понеже разбрах, че са последни думи, искам да кажа, че аз уважавам българския бизнес, да не ме разбират погрешно. Бизнесът е локомотива, който дърпа влака. Обаче, ако ги слушаме за всичко, няма да остане нито един пасажер у вагоните. Така че дигнете минималната заплата, ние няма да протестираме, ще стиснем ръцете, ще има компенсации за бизнес. Мария Минчева, последни думи от вас. Аз ще започна с последните си думи с отговорността на политическите партии. Аз бих се съгласила напълно с това, което чух, но това, което ни притеснява нас е, че едни избори през пролетта ще възпроизведат сегашната ситуация. Т.е. за мен отговорното поведение би било да се съберат воля, за да се направи някакъв кабинет, който да действа поне до местните избори. Това е необходимо, защото ако се възпроизвеждат избори след избори, ще сме в тази ситуация безпрецедентно дълго време. Благодаря. Димитър Събев, последна реплика и приключваме дискусията. Две бързи неща искам да кажа. Най-безотговорното нещо е да продължи риториката на пропадаме, загиваме, умираме, защото България в никакъв случай в финансово-икономическо отношение не стои толкова зле. Другото нещо, което трябва да се коригира според мен е тая риторика. Ще дигнем данъците и вече започва многоточие. Ао, какво лошо ще се случи? Един български учен в САЩ доказа, че там, където има по-високи адекватни данъци, там преките чуждестранни инвестиции са по-високи. Така че нека да следваме водещите световни примери и да излезем от доморафлата си. Самобитност. Благодаря ви много на всички за участието в това динамично предаване. Благодаря много и на зрителите, че бяха с референдум. В последните секунди на предаването, отново към извънредната новина от преди минути, в момента започва съвет по сигурността в Полша, свикан заради падането на 2 руски ракети на нейна територия. Има и 2 загинали полски граждани. Информацията все още не е официално потвърдена. Очаквайте повече подробности за тази и другите важни новини в емисията по Свети у нас 23 часа. Приятна и спокойна вечер!